Бедствията не са съдба. С тях никой не може да се справи сам. Да помогнем. Покажи съпричастност с SMS на номер 1466 за всички мобилни оператори на цена 1 лев. Дари по банкова сметка или онлайн на сайта на Българския Червен кръст. До 10 часа днес набраните средства за помощ за пострадалите от наводненията бяха почти 105 000 лева. Парите, които дарявате, отиват за възстановяването на къщите и за вещи от първа необходимост. Много хора изпращат или носят на място и храни, и дрехи, и одеяла. Ако, между другото, имате дрехи, играчки или книги за деца, има изграден пункт за събирането им в регионалния инспекторат по образованието в Бургас. Иначе утре за децата от наводнените села е първи учебен ден. Такъв ще бъде и за Исус, но не от Назарет, а от Равнец. Босоногото момче, на което потопът погълна обувките, но спаси учебниците си. Точно той насочи интересът ни към училището в селото. Там е Лора Стаматис. Здравей, Лора! Здравей, Светлю! Тук е не само Исус, но и други деца, които наистина нямат търпение да започнат да се върнат в училище. Иначе положението остава тежко. Близо 300 са пострадалите семейства в 5 села в общините Бургас и Каменно. Домовете им все още са трудно обитаеми. Трудно е да се изчисти лепкавата кал и тиня. Днес млади хора от Бургас и други населени места се организираха да помогнат за възстановяването им. Дойдоха доброволци от Варненския квартал Аспарухово, който също пострада преди години от наводнение. 120-годишното училище в Равнец обаче устоя и на това изпитание. Масивната сграда почти не е пострадала от наводнението, но, както и ти каза, остана празна. Много от децата не успяха да стигнат до класните стаи, защото останаха без учебници, останаха без дрехи и обувки. Господин директор, обиколихте пострадалите деца още в първите дни. Ще успеете ли да върнете всички в училище? Ние винаги сме успявали да ги върнем децата в училище, защото те са любвеобилни към учението, към приятелите си, към майките и бащите си. Тази любов, която те имат към учението и към майките и бащите си, те я предават на нас и ние също ги обичаме като собствени деца. Колектива, който е сплотен, винаги е правил всичко, което трябва, е нужно за тях. Чакате ги с нетърпение. Тук и госпожа Йорданова. Да. Как ще ги посрещнете? Все пак тези деца не просто са загубили вещите си. Те са били свидетели на... Станали са и свидетели на наводнението. Да, знам, че са много стесерени децата. Ние ги чакаме с нетърпение, с много любов и търпение. Ще ги посрещнем в класната стая, тъй като те са нашите любими деца. Са много честни и много възпитани. И просто това, което се случи, не го пожелавам на никого. Дано да е последен път вече. Дано наистина тук в това училище се усеща наистина, че са сплотени учители и деца. Само да кажа, че от инспектората по образование вече са осигурили учебници за децата, които ги изгубиха в потопа. А община Бургас е подготвила раница за всяко децата. Милчо, например, седми клас, ти също загуби учебниците си в потопа. Нали така? Да. Един през нощта става ми да фърля вода. Вижда ми в стаите по всичко имаше вода. Започва ми да фърля ми. Сестра ми започна да плаче, страхова са. И майка ми взе да се обади, на чичо ми. Чичо ми идва и на зима закарвана от тях. И това... Ти си направил опит да ги спасиш учебниците, нали така? Разбрахме, да, че паднал гардероба, но сте скочили да ги спасявате. Да, да, намъкрах ми само. Дано да не се случва повече. Надяваме се ни да не се случва повече. Тук е и Исус, който няма търпение да тръгне на училище. Ти обичаш ли да ходиш на училище? Обичам. Кой предмет най-много ти липсваше? Българските и историята. Български история. Какво обичаш? Да четеш книжки, стихотворения? Ще ни кажеш ли някои стихотворения? Притеснение още той. Обаче Симона си спомни преди малко едно стихотворение. Ще ни го кажеш? Да.
Първите уроци виждат не се тежки. Как да ги науча без да правя грешки? Писането лесно, четенето лесно. О, но тая задача, иди ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, за да знае всичко, както знае мама. Лора, Лора. Тя е във втори клас. Да, слушаме те, Светло. Да приключим. Само с един въпрос към Исус, който каза, че обича историята. Попитай го кой му е любимият урок и защо. Много ми е интересно какво би отговорил. Изглежда голям симпатия, умно дете изглежда. Умно дете изглежда, той е доста притеснителен, но сега ще задам един въпрос от водещия Светло Иванов, понеже каза, че обичаш историята. Кой е любимият ти урок? За изкуството. За изкуството. За изкуството. А по история? Какво обичаш да четеш по история? Притеснява се много. Притеснява се детенцето. Няма да го притесняваме. Иначе всички тези деца тук... Да. Аз изключително... Всички тези деца наистина няма търпение да тръгнат на училище и за това говори дори и това, че днес са напълнили тази класна стая. Утре живота им започва отново. Благодаря ти. Поздрави на всички от студиото София. Няма да го притесняваме повече. Малки Исус явно е притеснен, но наистина изглежда много будно и ученолюбиво дете. Понякога е изписано на лицето на един човек. Лора Стамат.